Средна оценка на явилите се на националното външно оценяване четвъртокласници е много добър. Това съобщават от Министерството на образованието. На изпитите се явиха над 52 000 деца. Средно 70,5 от 100 точки са изкарали учениците по български език и литература, като резултатът е съизмерим с този от 2022. Резултатът по математика е 64,4 от 100. Той пък е с 7 точки повече от миналогодишния. В срок до 15 юни включително учениците могат да видят изпитната си работа в определен от началниците на регионалните управления оценителски център.